Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Крум Стойков търси коментар на едно интервю, което е дал напоследък Ралф Шумахер, според когото отборите на Хас и на Уилямс скоро ще напуснат Формула 1, Мерцедес вероятно също ще се откаже от спорта, а пък Тото Волф няма да е начело на екипа. Какво ще е близкото бъдеще на Формула 1, най-общо казано можем да обобщим всички тези теми. Това, което е важно да се отбележи, е, че наистина Формула 1 се намира в един изключително сложен период от своята история, заради на възможността да се провеждат състезания. Практически целият бизнес модел на спорта в момента няма как да работи, за да носи приходите, които очакват отборите, за да могат да продължат своето участие в спорта, да плащат заплатите, да развиват автомобилите си и по какъвто и да е начин да продължат активно своето участие във Формула 1. Аз не споделям крайните мнения, че част от отборите ще напуснат спорта тази година, защото според мен мерките, които бяха взети в посока намаляване на бюджетите, използване на настоящите автомобили 2020 година през 2021 година, още серия от промени, дори ако щете някакви авансови плащания, които направиха от Liberty Media към някои от отборите, всички тези мерки, малко или в по-голяма степен, дори мерките на британското правителство за запазване на бизнеса и плащане на голяма част от възнагражденията на хората в тези предприятия от самото правителство, всички тези елементи ще доведат до едно стабилизиране на отборите в следващите няколко месеца. И ако, както всички се надяваме, сезона започна през юли и започнат постъпленията поне от телевизиите, от телевизионните права, може би и те не в 100%, защото няма да има студия на пистата и така нататък. Но все пак приходите ще започнат отново да формират месечните плащания в голяма част от предприятията. Специално при Хас си мисля, че там наистина ситуацията не е никак проста. Джин Хас в последния брой на списанието ни описа много подробно цялата ситуация и това как той дали действително обмисля дали да остане във Формула 1, при какви обстоятелства. Но си мисля, че действително това, което се прави като промени по отношение на разпределението на бюджетите, което със сигурност ще бъде различно от това, което имаше до момента, до 2020 година, би могло да запази и Хас, и Уилямс в формулата. Специално пък при Уилямс, все пак те са един среден по големина отбор, който печели едни добри пари и от останалите дейности на тима. Не вярвам наистина да напуснат спорта, при положение, че самите условия в спорта се променят. Както каза Жан Тот в едно последно интервю, а целият автомобилен спорт трябва просто да промени начина си на работа, защото това, което имаше до момента като начин на получаване на средства от големи компании, от големи спонсори, около кризата, която се оформя, свързана с коронавируса, вероятно в следващите няколко години няма да може да бъде реализирано по същия начин. И вече отиваме към Мерцедес, към Рено, към Хонда. Тяхното участие в спорта също не е гарантирано наистина, но си мисля, че ако, и затова е този в най-малка степен, как да кажа, спор, този натиск към Ферари, в най-голяма степен, по-малко към Red Bull, да се ограничат бюджетите, за да може да бъдат запазени и тези големи автомобилни производители в Формула 1. Защото едно е да плащаш 300 милиона, да дотираш програмата си във Формула 1, защото говорим не само за това, което виждаме в момента, но за развитие, за разработки, за изработване на задвижващи системи, които от друга страна FIA лимитира като цена към малките отбори, които ги купуват, т.е. ти не можеш да ги продаваш по-скъпо, за да си намалиш разходите по тяхното производство. Това ще доведе със сигурност до тежки спорове в бордовете на автомобилните компании и
съвсем една ще бъде позицията на, примерно, Тото Волов пред Ола Каленюс или на самия Ола Каленюс, ако изобщо предположим, че той иска Мерцедес да остане в Формула 1. Една ще бъде позицията, ако той каже, че са необходими 100 милиона на година, друга, ако тя да се защитава 250-300 милиона, при положение, че автомобилния пазар, примерно, в Франция за миналия месец се е сринал с 88%, в Китай през април разликите бяха също някакви колосални. През март втората половина бяха 88% надолу. Това е най-големия автомобилен пазар в света. Тоест, смарт автомобилна компания е в много тежко положение, много сложно положение. И инвестирането в имидж в Формула 1 е нещо наистина много специално. И много от членовете на управителния съвет на компаниите са склонни да го минимизират. Примерно да натиснат в посока Мерцедес да останат единствено и само като доставчик на задвижващи системи, което пак е прекрасна технология, чудесен имидж, защото ще снабдяваш няколко отбора в спорта. Така че съществува и този вариант, но честно казано, иска ми се да съм оптимист и да останат всички участници в спорта, които има в момента. Като, разбира се, съм почти убеден и ми се иска да вярвам, че силите ще бъдат поизравнени, защото това, което има в последните години, е наистина твърде голяма дистанция между отборите в средата и тези, които са в челото. Сега, как точно всичко следващите няколко години ще се подреди, предстои да видим. За мен е действително много, много интересна и позицията на Тото Волф. Дали Тото Волф ще остане в Мерцедес. Лично моето мнение е, че по-скоро в както самия той каза, краткосрочен план, да, което може би значи до края на годината, но след това постепенно кариерата му може действително да приеме съвсем различна траектория, особено ако в борда на директорите на Мерцедес, например, наделят мненията, че те трябва да се изтеглят от Формула 1 със собствен отбор, да останат евентуално само като доставчик на задвижващи системи, да инвестират още във Формула Е или в някакви други дисциплини. Тогава Тото вероятно ще насочи действително по-голямата част от вниманието си вече към това, което ще прави с Астън Мартин. Не само в спорта, но по принцип като развитие на бранда. И не бих се изненадал наистина, ако Тото още през следващата година вече е в една съвсем нова роля, което със сигурност няма да е добра новина за Мерцедес, в случай, че пък те решат да останат в спорта със собствен отбор, защото всички тези успехи, които виждаме в последните 6 години, в малка или в по-голяма степен, се дължат и на перфектната организация, която този човек успя да създаде. Действително, да поставиш правилните хора на правилните места, начина на взимане на решения да бъде много прецизен, много точен, да използваш силните страни на конструкторите и на пилотите си. Това е голямото изкуство в Формула 1. И Тото го владее. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.